Какво става, хора? Току-що почнахме матча. Те с матавка между... Влиза. Влиза. Ооо, Взех асист. ти беше много Някакъв такъв бързо. само. Сега ще снимам следващата секунда. Какво става, хора? Да, като кочек, дали не разбра какво ми каза правилно. Да бе, ама защото в началото пак да има клип за днеска. То малко 11:30. Те са Савка Рак. Малко хората, дето трябва да пият хилчите, са заглили хилчите на един. Нищо е, те са на 11. Да. Този И го малко е... гълтат. Как ми взе нитрото. Sorry, my friend. Ние, защото сме на 11, пихме хилчета. Даже го гълтах. Да. Дайте си. Какво става, човек? О май гад! О, то се върна даже. Та, лесно. То при Това ранкета... са. Айде. GG. При ранкета няма... При ранкета не може да влиза друг. Май Ранкета. бот му слага. И няма, не може да слага и бот. Ти ли бе? Аз ти сам ще си играете. Еми, GG. Не сметна. Бяха премейтни всичко подобно. Аре, бе, защо отбива, човек? За да не вкараш ти. Работа си. Сега ще си вкарам малко. Сега той ще ни вкара. Нема аз те избутах. О! Майко! Видя ли? Да. Сейф. Супер епично. Абе, колко... Ти не беше нарочно сега. Аз ще го Да, отгребя знам. този. Дем мис. Аре бе. Ние днес бяхме 2 в 2 и ги бихме повече. Всяко сме. 2 в да. 1. Нищо, счита се за 2 в 2. Браво. Easy peasy, my friend. Майко, това ще ми вкара. Няма бе. Пък го пака харелки. Добре, Лутва, дай да скочим, не знам що. Давай, вкарвай. Няма Абе, вкара. човек, спиш. Няма, че ще вкараш. Ама ще я вкарам, аз ти ще я вкараш. Не знам, не сека. Браво. Го пак! То не е да си жалък. Стига, бе! Нали сме по-жалки от Милушо, сме двете едно нищо не правим. Аз сега не играя в момента, аз смисъл. Да, не все пак. Това съм го. Виж толкова как съм бях. Даже съм метнем пък още стане скамна го. Мен си не бъде с... Пво! Как Като стана е та ти? скамна. Скамната. Ти ма скамна е долу. Репорт в Steam Rep получи от мене. Скамна. Ой! Скамна. Ти като ма скамваш. Аз та скамвам, те. Да. Ето сма скамна. Знаеш какво сега? Как мога да скамваш, момче? Скамнахте. Не! Вкарване. Не вкарвам. Спокойно, аз ще я спася. Ето спасих я. Опа, скамнах се. Опитах се да те скамна. Не се получи. Аре бе! Що вкараш автогол? Ди аз знам. Нема. Доска му да не е мравни. Искаш? Не. Give me draw, thank you. То си повярва. Ай му вкараме 5 гола. Абе.
Стига. Виж как тя стилнах, човек. Опа, човек. Ти. Жалко се. Защо? Даже взе хет-трик. О, не! О, рип. Това между другото беше много прав гол, Скей. Точно по линията, човек. Те са, ако бяха двама, може би щяха да набият. Да. Но за жалост е някакъв дядка. Точно снимката, човек. О! Мен ми е въпросителен. Човек, защо много стилно? Футли си, бе. Ко съм ти стилнал, че не го докосвам. Между другото, аз чувам музика. И аз само, че като... Да. Е, камерата. Аз само сме на баскетболни игрище или нещо такова. Не знам, там пускат някой. Не успях да скам на топката. О. Усещам как... Човек, виж кой яко я вкара. Усещам как ще направя някакъв як гол и тя вкара. Ма виж само, как се давах така и от така. Скажи го оставям да дрона. Не, той няма време. Ай, още го, още го. Още го да го видим кой ще направи, той не може да ни вкара. Славка. Играй се. Чакай, аз ще я вкарам, че толкова го съжалявам. Тук трябва само се вкарва до пака. Да, бе. Не, аз ще вкарам. Айде още един гол, искаш? Какво? Да му оставим ли? Ние да го вкараме. Ами не, няма как. 3 секунди, айде към да Има. стреля към нашата врата. Във въздуха къде? Ай, усти го да стреля към нашата. Не удрай, не удрай, не удрай. Каже, бе. О, Само 4 4 точки. точки. Цели 4 точки. Да, ако бяхме паднали, минус 20. Ай, още една. Ай, Отключих ново нитро. О, Файн. левел ап. ач. 16. Ти по стана, човек. Ко няма. Той аз да съм на мен, ще да ме тъп. Тогава да съм намишил да ме тупам, поне ще да ги изкарам пърто. Циганския му. Тук падам. Срещу Pro и Semi Pro Primate сме, като нас. Това ще аз игра по-добре, да му кажа. Да. Гледай се. Иди се. Втората секунда. Някакъв плата сейф. Ай, Let's let it funny. shut up, cunt. Aha. Shut up. Септема, питая! И... You are just lucky, my friend. I I am Global Elite Smurf, my friend. Не се чуваш. Защото съм мютнал. Дали? No, Не, I am. You are Спокойно е. Сега ще взема интрото за наказание. Аз ям пълно. Спря малко на 99 си взех 100. Чек сега ще направи ершот. Ерикю. Давай. О май Какво гад! направи, бе, човек? Моля, Ще аз да те вкарам. удрях. Аз се удрях. Видя като кой е да вкарам? Кой бях вкарал, ще да се напусна играта просто. Ще да ме първия ерил. Не, смисъл втория. Знам, видях коя е филна, защото аз щях да я вкарам. Ма не, видя ли, че поцелих я? Да, бе, го целия я Ма избих. много тъпо е, много трудно се
такова, че много трудно се контролира като се обвързва. Жълто ще игра да късно тече. Оде, га разбрах. Ще баш там прямо към. Ще ми остави контакт. Еч. О, Браво. тя много ли ще го бием? Май. Те се бяха стъкнали по средата, не мърдаха. Може да левкат. Вече са саднали. Възможно е, според мен още малко не трябва. Майко! Чай го взривя този засадник. Чай да... сега ще снимам клип, здравейте хора! Човек, ти беше много добър гол, гледай. Това беше много добро, аз го гледах. Али бе, Сега. ти ли си, ужасен ли реплея? Жалки ли са, бе? Али бе, брат. Ударих го през стената. Жалки са. Отключих шапката на Карлсон. Сложил вентилаторче такова. Карлсон. Си парти лидер, да, е файн хил матч. Айде си дал. Така като не можеш, трябва да се във Фейсбук. Ари, тако, ай да ти ставаме да дигаме първия ранг вече. Ай. Крайно време е. Опа, двама са едни и същи първофни. Те са афака са. Мафионък шота. Продължава да савка. И топката какво прави в нашата пас? Не знам, нямам нитро. Просто подай. Жалък ли си? Я ми подай. Стига, бе! Това беше много трудно, човек. Ако не бях афака, сигурно ще да е по-лесно, често така. Гледай, аз е тук едва след колко се подарах. А той вече тъмън са помръдна. Маткет. Те са пишат двамата по един същ Да. начин с един и същи профил. Мен профилите не ме зареждат. Те сме на въпросителни. Но не съм някакви. Ето човек ще са червенкос. Така направо ги скамна обаче, нали? У нас сега дет направихме 17 гола за 30 секунди, без да са афака имахме 5 гола път. Тук са факата. О, шит. О, baby triple! Опа! Как трикна направи. Жалко. О, бейби, а трипъл! Давай. Браво, бе. Ти смаеше левка, че те. Виж кой яко ударих настрани. Завъртя се. Каква? Да, ма ударих Дай такова... направим 10 на 0 ти. Близнака. Ай. В същото време, че за което бях афака и направихме 2 гола, като не са. Но това вече е минало. Не можах да скоча. Ати. Що за го блъсна? Давай. Скамнаха ма. И аз ги скамнах. Давай, Винци. Не знам какво става. Взеха ми нитрото. Влиза. Не влиза. Ударя. Давай. Не бе. Аре. Ай, гърми бе. Малко. Не можах да ударя като хората 2 пъти.
Ти беше много мазна. Май се заглушил. Да. Тази камера ми е много неудобна, като е отгоре. Браво. Центрирах тя. Далеч съм. Не. Се върна, че това. Аз ще го взривя, не го взривя. Това. Не! Добре, някой ме взриви. Не знам какво става. Чуй, вместо Това ато, ме взриви, докато съм на въздух. вместо ато натиснах шифта. Ей, тук натиснах шифта, не можах Защо да с как ме забия. взриви? Ти видя ли как не можах да забия? Защото натиснах шифта и ми смени камерата. Ай, отиди ги избути, аз чам за нитро. Ще се пробвам. Аз сам добре успя. Нямаш са пром. Just do it. Усти ме. Ой, браво. Той как ще да прескочи. Аз не го спрях, защото тръгна към топ. Да, браво. Виж как ще да прескочи. Абе, пак пуснал съм 4 игри и ми върна с 160 FPS на макс. Аз не знам, че също се много. Да, бе, на теб че е локнато, не си го махнал. Май Давай, влиза. давай. Аз съм такъв Rocket League бекграунд, е много як. Чай, сега ще ви го покажа. От ти имаш на Payday. Да, зараз съм се посетнал. Аз и на Payday трябва да си ги правя. Супер. Нямах нитро. На Payday също трябва да си вземем значки. Какво ти? Май. Да, на Payday 2. Ай, отивам за нитро, давайте си. Де, аз съм тъп на кон. Много съм. Компактът ме. Давай, десен. Аре, правим. Ай, отивай и избил чем за нитро. Чак сега не мога съм. Добре, не мога, но... Май ще карам. Карвам. Как топтах да тя тимна, стилна. Глей. Аз се старвах да държа нитрото. Ма не можах да тя е стилна. Ай, отивам пак за нитро. Ще пак ще се спра така. Или пак им изби. Значи цаката да не дръжка. Много гадно ма бутна. Не се бут. Не, че щях да я вкарам, де. Ама... Все пак да те оправдая. Давай ти си. Малко липна. Браво, бе. Браво, бе. Даже и не взех асист. Аз се взех хатър. Аз щях да се я вкарам, обаче направих предно салто и продължих да правя салто и издрифтирахме. Какво правя, бе? Някога даже аз се чуя какво правя. Браво. Ще изревя някакво. Как скочиха и двамата?
Давай, да, вкарваме. И той беше за клипа, надявам се да ви е харесал. Чао!